14-годишна роди сиамски близнаци в Сливен. Лекарите се борят за живота на бебетата. Репортаж на Мира Безос. Майката на сиамските близнаци е на 14 години. Живее в ромската махала на Сливен на семейни начала със свой роднина, който е и баща на децата. Потърсихме го, но бяхме посрещнати агресивно. Прибирайте се, моля ви се! Ама, тук е бащата. Прибирайте се, моля ви се! Добре, само. Адя, прибирайте се, да ни хвърля вода в това! Хората имат ли ама ни не! 14-годишната майка също бе скрита от роднините си. Сиамските близнаци са проплакали на 22 август в родилното отделение на многопрофилната болница в Сливен. Малко след раждането си те са приведени в детска хирургия в университетска болница Свети Георги в Пловдив. Майката, малолетната родилка, е изписана 5 дни след раждането. Състоянието й е стабилно. Раждане с цезаросечение, така тъй като родилката е 14 годишна, е била препоръчително е било това, този начин на раждане поради наличието на близнаците. Срастването между близнаците е огледално в областта на таза. Едното е недоразвито за сметка на другото. Стабилизирани са и двете. След 24 часа по оговорка с Пловдив са приведени там за по-нататъчно опит, за по-нататъчно лечение, евентуално разделяне на тези близнаци. Родителите са братовчеди. Втори братовчеди са с бащата и това е една от предпоставките за това. Да, това е доказано от медицинска гледна точка. Е така, че близките родственици, когато имат деца и, нали, от близки родственици, доказано е още в кралети, най-често се случва там, защото те са близки родственици, се женят един с друг. Има много повече малформации при децата. Всяка година само в Сливенската болница около 200 деца раждат деца. За новините на Нова от Сливен, Мира Безос.